За мен той не е Мирослав Иванов, за мен Миро е Мирко. Миро Иванов за мен е един много интересен човек. Той има много лица. С Миро се познаваме от началото на 90-те. Миро го знам от невръстно дете. Общо взето помня го с един бял панталон, когато работеше в оркестър София, ми се струва. Миро за мен е, ако мога да го прилича, е като едно цвете, обаче не какво и да е цвете, а едно много талантливо цвете, ако може едно цвете да бъде талантливо. Нали? Мирослав Иванов го познавам от 1998 година. Познавам Миро от, ако не се лъжа, от края на 90-те, от самата зора на модерната, малко по-адекватна българска поп-музика. Той тогава свиреше с Дони Момчил, ако не се лъжа, и бяха много приятни години. Миро е един философ. Ние с него, като си говорим, не си казваме обичайни ежедневни неща. Ние с него си казваме много едно нещо, което после мога да мисля много над него. За първи път го видях в Swing Hall, си спомням. И забелязах много качество от него. Освен, че е страхотен професионалист и един от най-добрите ни китаристи. Много е добричък, много добра душа е. Това се отразява и в неговата музика, когато свири. Изключително сериозен музикант и за мен е чест, че имам възможност не само да работим заедно, да бъдем приятели и сме направили доста неща, които се пеят до ден днешен. Той е един добър човек, той е един спокоен човек, той е голям професионалист, той е в 99% от случаите душата на компанията. Миро е езотерик и в живота, и в музикално отношение. Той винаги търси неконвенциалните решения и в живота, и като хармонии в парчетата си. Влика много позитивизъм от неговата музика като цяло. Той е много креативен и много весел човек. Личи му и в свиренето. Всъщност в него има тази бунтарска нотка, която аз познавам в него. Тя е така устрем към свободата. Той е много свободолюбив, според мен. Изкарвали сме си страхотно весело и един супер спомен. С него е много голяма компания на градина преди няколко години и все още си спомням лафа изяж пъпеш, спаси Диля. Страшно много харесвам самостоятелния албум на Миро поради хиляди причини. Първо, защото е чисто музикално и стилово изпипан жестоко, изключително класен продукт, звучи убийствено. Дори в неговите композиции преобладават така мажорните тоналности, които придават този позитивизъм и този блясък в очите. Той е един от най-добрите студийни музиканти и това не е случайно, защото за да бъдеш добър студиен музикант, ти трябва да владееш стилистика, трябва да владееш, освен че трябва да бъдеш с много бърза музикална реакция и като импровизация, той е великолепен импровизатор. Смятам, че Миро е от най-добрите инструменталисти в България. Изключителен китарист, който е минал както през краен поп, свирайки с едни от най-големите поп-звезди на България, така ни показва, че може да се направи популярна, слушаема българска музика, без тя да бъде по измислен начин комерциална. Имал съм възможността да работя с него, да сме били така заедно на сцена и винаги съм се чувствал много добре, защото освен прекрасен музикант, той е и един добър артист на сцена, това е много важно. Миро свири като философ. Всяка фраза, всяка мисъл има смисъл. Миро е много подвижен като мисъл и аз имам претензии, че съм от хората, които много бързо реагирам също. И в това отношение ми се струва, че си пасваме. И това е една от причините да направим някои песни. Свирили сме доста с него и той и творец, освен има почерк и оставя почерка си в независимо в проект участва, той личи си, че е Миро. Този албум не прилича на нищо друго, което сте чули.
Много се радвам, че Мирослав Иванов е част от Music Clinic, от нашето скромно музикално семейство, от личители музикални. Искам да кажа, че той прави изключително качествена музика. Когато сме свирили, аз съм се чувствал много добре с него на сцена и съм сигурен, че и той. Ако не е така, и Миро, извиняй. Пожелавам го най-накрая да научи и таблът, защото вече е срамота. Толкова години. Който е майсторлък. И да е все такъв добър и да ми дава шапките си. Той има характер, има стил. Затова с него работя с огромно удоволствие. Много се надявам този албум да ви хареса, защото е изключително добър, изключително лечебен, изключително готин албум. Мога да ти пожелая едно бебе, примерно. Или две бебета. И така. Какво казах? Или две бебета. Още може да направи. Или две бебета. По време на турнето аз си бях загубил шапката и никъде в България не можах да си купа и той ми даваше неговата, специално посред нощите идвал до вкъщи или аз съм ходил, правил съм му я, той ми е правил. Което е много важно. И ми се получиха нещата много добре с неговата шапка и аз като отидах в Лондон и на Оксфорд Стрит влязах в River Island и купих 3 шапки, едната му я дадах на него, двете оставих за мене. Ясно ли стана? Обаче без неговата шапка нямаше да се справя тия месеци. Благодаря ти, Миро. Стана ясно. Успех с новия албум. Определено един от най-добри, да не кажа най-добрия. Изключително много се радвам от колаборацията между Music Clinic Records и Миро. Промоцията на албума ще се състои в София Лайф Клуб на 7 март. Заповядайте всички. Сега ще го видя 10 пъти по-добър, защото ще представи неговата си музика. Заповядайте. На 7 март в София Лайф Клуб заповядайте да видите Мирко и всички нас. С удоволствие. Благодаря ви. Чакаме ви. 7 март, София Лайф Клуб. Промото на Миро ще бъде на 7 март в София Лайф Клуб. Разбира се, няма къде друга да се случва. Всички ние ще бъдем там. Ти също.